Сега, близо две денонощия полиция и служители на Изпълнителната агенция по рибарство и аквакултури дебнат бракониери по край и във водите на язовир Огоста край Монтана. Наложило се дори да влязат в ледените води на водоема, за да задържат един от нарушителите. Какво точно се е случило и кои са задържаните за незаконен улов на риба и стигнало ли се до физическа саморазправа? Всичко това ще ни каже сега Биляна Борисова. Биляна, здравей! Добро утро! Намираме се на язовир Огоста. Тук са момчетата, които всъщност са участвали в акцията. Валери Спасов, инспектор рибарство и контрол Монтол към Монтана. Понеже ми връща звука, колеги, ако можете, да, ще махна слушалките. Какво се случи онази нощ? Здравей, Виляна! Здравейте на вашите зрители! В неделя вечерта, заедно с моите колеги, организирахме една рутинна проверка и наблюдение на язовир Огоста за лица, извършващи нерегламентиран стопански риболов. И около 20 часа забелязахме именно двама такива, които поставят хрилни мрежи за улов на риба в язовир Огоста в района на село Горно Церовене, в близост до Жиловската църква, където много хора са посещавали. Наблюдавахме техните действия. Поискахме съдействие от полицията за тяхното задържане. Трудно достъпна местност, оттам дори пеша сте ходили, не? Да, това щях да обясня. Терена е доста пресечен. В момента язовира е сравнително висок. Самата територия е отцепена от вода, така че за нас представляваше трудност, тъй като трябваше да се придвижваме през гориста местност в Калта. Километри, за да достигнем мястото, където те разположиха своите хрилни мрежи и очаквахме след това оттам да излязат. Поискахме съдействие от полицията, изпратиха ни специализирания отряд за задържане. Заедно с момчетата стояхме там цяла нощ. Температурите бяха на язовира минус 6-7 градуса, където до 6:30 сутринта никой не се появи. От опит знаеме, че в повечето случаи при студено време те държат мрежите във водата поне 24 часа, така че наблюдението продължи следващия ден до следващата вечер, когато около 6:37 вечерта същите двама се появиха. Около 2 часа във водата вадиха риболовните уреди с рибата, които бяха поставили по-рано предната вечер. Ние направихме разстановка на място, очаквахме ги да излязат и когато излязаха, съответно ги задържахме. Имаше ли съпротива от тяхна страна? Единият от двамата, Пламен, с прякор Видрата, който всъщност е основното действащо лице в нашата област, основният бракониер, той се опита да хвърли камък срещу нас. Другото лице пък навлезе във водата, опита се да избяга с лодката. Две момчета от специализирания отряд трябваше да навлезнат в ледените води, да го достигнат с плуване, за да го задържат. Въобще, доста екстремна ситуация, но в крайна сметка ние се справихме и задържахме двете лица на място, заедно с риболовните уреди, мрежите, рибите и всичко необходимо, за да получат те съответното наказание от закона, което се предвижда, а то е от 1 до 3 години и 15 до 20 хиляди лева глоба за това престъпление, което извършиха. Колко риба бяха хванали? Някъде около 150 кг от различни видове, бяла риба, шаран, есетрови риби. Стойността може би на улова им за една вечер е около 2000 лева. Това всъщност е и предпоставката, поради която те извършват това престъпление, защото изкарват доста сериозен доход. Ростислав Василев, началник сектор Яра Монтана. Тези хора, един от тях специално е познат както и на вас, така и на полицията. Какви нарушения има той? Да, през последните няколко години въпросното лице има влезли в сила 18 наказателни постановления, като в половината от случаите прокуратурата е завеждала досъдебни производства, които ги е прекратявала поради маловажност от случаите. И само един от случаите на язовир Дъбника в град Враца, прокуратурата и съда във Враца го осъдиха ефективно, като към момента въпросното лице е с 3 месеца условно, 3 години срок на изпитване. Надяваме се, че в този случай, така както проведохме акцията и го заловихме на брега, с улова, с мрежите, с всичките доказателства, които
полицията събра, вече лицето ще бъде осъдено ефективно и ще бъде така наказано за действията си. Язовир Огоста в момента е забранен за риболов, така ли да разбирам? Или каква е процедурата, че вие сте осъществили тази акция и сте го хванали? Стопанският риболов, какъвто всъщност извършва лицето, то е забранен от закона във вътрешните водни обекти. Стопанският риболов в България е разрешен единствено в река Дунав и в Черно море, и то след издадено съответно разрешително. Въпросното лице няма такова разрешително за стопански риболов. В същото време не е рибопроизводител, така че неговите действия са абсолютно незаконни и закона, както казах, предвижда минимум една година затвор за това деяние и максимум от 3 плюс 15 до 20 хиляди лева глоба. Всъщност, нашето притеснение е наистина, че този човек е страшно, как да кажа, той е безскрупулен и не спира да върши това деяние от години наред. Чувства се някаква безнаказаност. Беше задържан за 24 часа. Обикновено опита ни показва, че веднага след пускането му, още на следващата вечер същото лице отива да бракониерства отново, тъй като си мисли, че най-вероятно ние сме изморени, бихме си почивали и така нататък. Така че наистина се надяваме прокуратурата да вземе адекватни мерки срещу него. Надяваме се на ефективна присъда и най-накрая да извади този паразит за обществото от самото общество. От кого зависи? Вие сте били на място, прокуратурата казаха, че работят по случая, но той е задържан за 24 часа и след това е освободен. От кого зависи? Има и промени в закона, доколкото знам аз. От кого зависи всъщност тези хора, които нарушават закона, ето както и сега се е случило да ловят риба, да бъдат санкционирани по някакъв начин или да има някакви ефективни присъди? Преди да ти отговоря една малка вметка. 2018-та, понеже отново правихме протести, искахме промяна в закона в частта си на наказателния кодекс, която криминализира бракониерството. Мотивът в Народното събрание, който беше внесен, е именно случая на това лице Пламен Видрата от Монтана, който до този момент ние бяхме установявали над 10 пъти с административни санкции, които по никакъв начин не го възпираха. И това беше мотива да се криминализира по този начин бракониерство. Тоест, този закон е писан за него. В крайна сметка, кой трябва да го накаже, това е съда. Но за да се стигне до съда, прокуратурата е тази, която трябва да внесе обвинителен акт. Факт е, че до сега, за последните години, най-много случаи, които сме имали ние в Монтана, те са в град Монтана на язовир Огоста. Прокуратурата, за съжаление, не е внесла нито един от случаите в съда за наказателно производство. Всички от случаите се връщат на Яра, да го накажем административно. А мога да кажа, че всички случаи, които са работени по досъдебни производства в други градове, такива сме имали в Берковица, в Враца, стигайки до съда, те излизат там с ефективна присъда, макар и условна. Но това в крайна сметка реабилитира тези, които са извършили престъплението, тъй като историята показва, че след като получат условна присъда, те приключват с тази дейност, в повечето случаи напускат страната, отиват да работят в чужбина, но не е такъв случай с Пламен. Той е толкова нагъл до безобразие, че дори след като получи условната си присъда в Враца, което беше януари 23-та година тази година, той не спря. Ние водиме постоянни наблюдения върху него, тъй като знаеме, че той е лице, което се занимава само основно с тая дейност. Така че знаеме за неговите действия. Тази година имахме няколко неуспешни опита да го заловиме, тъй като след толкова много случаи той е станал доста мнителен. И наистина сега се надяваме, че прокуратурата ще го извади обществото по съответния начин, който предвижда закона. Добре, благодаря ви. От прокуратурата в Монтана съобщиха, че работят по случая и развитие ще има в близките дни. Благодарим ти, Биляна, за тази информация. Биляна Борисова. Сега, уважаеми зрители, от